Той е единственият българин играл за баскетболният гигант Реал Мадрид. Цървена звезда, Железник, Текел Спорт Истанбул, ИКХ Сан Фернандо, Нижни Новгород, както и българските Левски Берое и Лукойл Академик са само част от неговата визитка. Той се казва Филип Виденов. Бившият национал стана лице на турнира София Къп 2019. В него участват отборите до 16 години на домакините от Буба, Реал Мадрид, Байер Мюнхен и сръбски сборен отбор. Вие освен за Реал Мадрид сте играли за Цървена звезда и Железник, което ви прави може би най-добрия възможен посланник за надпреварата. Защо и как решихте да станете лице на надпреварата? Първо, добър ден. Не е трудно решение. В смисъл такъв, че за мен е голяма чест да ме поканят, въобще съм лице на такава турнир, на такова мероприятие. Имената на отборите са късно речи. В смисъл Мадрид е най-големият клуб в Европа. Байер Мюнхен са в обем, особено последните години. Така вкарват доста пари в баскетбола и с школите. Сърбия претендент за световна титла и така нататък. В смисъл там само талант излиза. И да дойда в България, мисля, че скоро време не е имало такова нещо, въпреки че е за 16 години. А 16 годишните, там вече се може да се види кой ще стане играч, кой няма да стане. И е доста интересно. А от кога бяхте поканени да станете посланник? Господин Марков. Мануел Марков. Ние сме играли едно време заедно по гарнитурите на националните отбори, младежки. Той е изпълнителен директор на Буба Баскет. И така, звънна ми. Виденов предстои да навърши 39 години, но е категоричен, че още не е време да се откаже от баскетбола, а освен това му предстои трансфер в отбор от Иран. В момента все още не съм прекратил да играя, просто тази година така чаках някое нещо да ме изкуши, понеже последните години ходя в Иран, там добре вървят нещата, но последната година имахме малко финансови проблеми иранците и просто трябваше да време да отделя повече на семейството, на децата и така нататък. И общо взето съм си в Русе. Там се занимаваме с нашата школа баскетбол, така е доста добре, мисля, че вървят нещата. И се надявам да станат някои проекти, които имаме. И така общо взето. Тоест, смятате да продължите професионалната си кариера в България, в чужбина, къде? България... Не съм сигурен, че искам България да играе, защото нали, вече на тези години аз тваря 39, без значение, че въобще не ми пречат и въобще няма никакъв проблем. Просто не съм сигурен, че мога да ме изкушат по някакъв начин. Смисъл такъв и финансово, и може би да постигна нещо повече. Сега, за постигането нещо повече, със сигурност не всеки иска да спечели и така нататък. Въпросът е, че аз като съм в България, освен ако не съм в Руси, пак не съм, все едно не съм в България, защото не съм пак в семейството. Зависи вече. Ако дойде хубаво предложение, ще го мислим. Казахте, че се занимавате в момента с детско-юношеската школа в Дунав, Русе. Какво ви мотивира да се занимавате с деца? Аз си преди съм се занимавал още като бях в университет и така нататък. Всъщност е доста, как да го кажа по-така, заребително може би. Плюс това синя ми също е част от школата и искахме също да направим тази предната година мъжки отбор. Не се получи по една или друга причина. Надявам се тази година да имаме вече такъв. Просто затръгнат нещата в Русе. Но хубаво е като видиш, като показваш на някой нещо да учиш и как се отразява после на развитието. Според вас работи ли се правилно с подрастващите у нас в баскетбол? По принцип не съм сигурен, че се работи правилно. Сега това вече е отделно на отделните школи, на отделните отделното внимание, което както обръща и методиката, която използват, но според мен трябва доста
доста повече да се играе. Говоря за, примерно, за нормалните школи, както е, примерно, нашата. Сега се опитваме да правим някакви неща с румънски отбори. Много повече трябва да се наблегне на от малки начина на мислене на баскетболния начин на мислене, свикване с това какъв е професионалният живот и, разбира се, техните там детайлите в баскетболта трябва да станат до 16 години, трябва просто да не се замисля до топката край, най-грубо така да го кажа. Дали е вляво, в дясната ръка и така нататък. И стимул, трябва да има стимул. Казахте, че вашия син също тръгва по вашите стъпки, тренира. Според вас има ли някаква стратегия за развитие в България за децата, които така искат да се занимават с баскетбол и с какви проблеми се сблъскват подрастващите? По принцип, това е моя гледна. Трудно е, разбира се, с подрастващи, защото нямам, по принцип, трудно може да си запазиш някое дете. Ние имахме сега такъв случай. Примерно работиш, работиш с едно дете и в по-голяма школа с някакво име и ти го вземат. Мисля, такъв това нямаш кой знае каква защита срещу това нещо. Някакви дребни пари се плащат, въобще, което не отговаря на перспективата, на часовете, които се отделили и така нататък. Другият проблем, който за децата е, че нямат чак такова място за изява. Мъжките отбори в НБЛ, те са си, както и в футбола, както и на всякъде, всеки търси да победи, там са важни резултати. Така че търсите най-добрите играчи. Вече има някои отбори, които не могат да плащат толкова и разчитат на млади играчи, което е добре, обаче пак не е достатъчно място да заявяват. Според мен трябва да се направят алтернативни, допълнителни лиги, където всички играчи да могат да получават време и място за изява. Както, примерно, е А-групата сега. Се наблегне университетски първенства, училищните първенства на време бяха много силни. Сега, примерно, в 8 мина за 18 годишни, имам че старша възраст, два отбора се записаха да участват за отбора, което е нещо не е както трябва. И общо взето като цяло мисля, че федерацията трябва да обърне много голямо внимание към гледна точка на маркетинг, дигитален най-вече, за популяризирането на играта. Вие сте единственият българин, който играл в баскетболния Реал Мадрид. Какво е чувството да играеш за един толкова огромен отбор? Ами, аз тогава бях започнал сезона в Турция, много хубав сезон направих. И усещах, че мястото ми е там, нали, през големите отбори с... като видиш, нали, примерно, знаеш, че отиваш там, обаче докато стигнеш, не се сблъскаш с цялата тази еуфория, как да го кажа, името какво означава за хората там, където се оставям в Европа, защото в Европа това е ясно, но на местна почва, не се тега като звезда някаква, което лъскаете най-малко и няма как да не дадеш максимум. Как ви приеха в отбора тогава? Какво бе отношението към вас? Много добро. Фактически треньора тогава ми искаше Божидар Малкович, той е един от легендите на европейския баскетбол. И веднага ми даде шанс. Играх доста минути, още от самото начало. Момчета също много добре ме приеха останалите. И така се тръгна просто. Гардът е минал през множество отбори и няколко баскетболни първенства. Но ето къде феновете според него са най-темпераментни. Разбира се, Турция, Гърция, това на първо място. Може би най-фанатични са там. Но като фенове, може би в Сърбия. Не подценявам и Иран. Има места, където са доста така бурни. Но да, Турция, Гърция, Сърбия. От всички тези първенства, които сте играли, къде ви беше най-приятно и най-комфортно да играете? Общо взето, под някаква форма навсякъде. Испания мисля, че е най-така просто
цялата организация е на много високо ниво на, и на отбори, и на самата лига, и начин на живот доста по-отпуснат, по-лежен, може би Испания. Изпълнили ли сте всички мечти и всички желания, които сте имали във вашата кариера? По принцип не. Аз преди след университета аз в щатите съм завършил с баскетбол пак. Когато отидох там, бях NBA проспект. В смисъл такъв, че трябваше да... Общо взето със сигурност след 4 години в университет трябваше да стане така, че да имам шанс да играя там. Под някаква форма. Но не се получи, понеже доста, университетът е доста тежко нещо, което или може да те направи много добър, или да ти приравни играта, или как да кажа така, те обичат на кълъп. И треньора, на който попаднах, всъщност не беше. Също помогна ми по друг начин, но не беше това, което очаквах. Също така, за съжаление, паспорта на български паспорт за баскетбол не е много популярен и това доста ме дърпало. Не само мен, доста от играчите, които са навън българи, и даже и в България ни пречи по-малко. Трябваше най-вероятно да играя на много високо ниво, доста повече години с стабилност. Мисля да не трябва да сменям толкова отбори, понеже няма как. Нямаме хубаво лоби, въпреки че дори агенти и треньори да имаш, пак не е. Там игрички са малко по-задълбочени. И понеже България няма кой знае какво лоби в тези среди на високо ниво, и така се получава. Борба голяма. За да разберете какво смята баскетболната звезда за българското първенство, защо не би играл отново в български отбор и мнението му за мъжки национален тим, не пропускайте втората част на интервюто с Филип Виденов другата неделя от 17:30 часа в обзорното ни предаване Спорт Плюс.